И здравейте, хора, аз съм Дивака 1-2-3-1 и днес игра CS 1-6 с един мой фен. Нали запомни откъде да минаваш? Да. Па-па-па. Ти си доста по-добър от мене. Да. Той е от Силистра, нали така беше? Да, но аз не мога да играм, но Всъщност, може ли да си кажеш истинското име? Истинското име е Живко. Живко? Спокойно, ще те оставим по някой път да ме убиваш. Да, аз ще си има автоматични, ако знаеш кой е автоматичен. Знам. Не! За новата година. На кол кръв си, кажи. Е, убима. Ти се криеш много мръсно, не мога да те видя. Аз съм си много чакал. Не, да чакали ти. Много обича ти да чакали ти. Е, майка! Оле, с един куршум съм останал. А това пистолет не се доверявам. Ти на колко кръв си? А? Аз сега съм на 120. Аз съм на 100 кръв. Не, на 4 съм! Да, и няма никакви сървъри с хора и затова намерихме то самотен сървър. И... Няма... Няма така да чакаш. Не! Ти взимаш ли си бомби? Не, аз забравих, че играем с бомби. Целих ли та? Не, тя даже не дойде до мене. Да, е автоматичен пистолет. Ах, има някак. И дами и господа, ако се чуят тук някакви други хора, се извинявам. Брат ми не пристава да влиза и да излиза. Не ли ти взех кръв, ве? Не, не ми взе. Мале, аз съм на 29. С един куршум ще умреш. Честно, хора, игра без хак. Па-па-па-па. Не можа малко сега. Не, махай се! Покажи се, миши, миши, миши. Майко, 17 кръв, умирам. Умирам. Кажи се. Кажи се. На 17 кръв останах. Кой ще кажа да играем за някакви пушки? Не, на мен така ми е по-удобно. Ей, мръсник! Не!
за новата година. Ще им от сърце. Как избяга, нита знам, бе дете. Яш бой! Колко кръв си? Знам! Има съвсем кошу на бачи. Не се срамувай, покажи се! Бях съм се дивнай! Ще има IP в описанието на сървърът. Не! Това е автоматичен пистолет. Так, то бейте. Не, я вземеш. А? Няма я вземеш. Аз играя само с... Не, чакай, нещо. И твоята бомба след няколко минути гърми. Падай! Ари бе, как ни те нацелвам, бе? То дигъл е крив, бе! Не, бай, бе! Пак не ма нацели! Марш! Айде, умирам. Кажи се, не се само. Убима. И аз станах без патрони, има само един патрон. Опа, Оля, ще чак да долу със 7 куршума. Така, 12 на 2. Хуб. Ма там 2 от 12. Их, махай се. Не мърдо, не умрада, че... Их! Добре, но умра, че не ти се смалява мерница, когато отлетнеш. Къде си? Ах, на мен нещо по-за не лази на тези. Не. На мен си върви гладко. Аз тебе да видях, че веднъж се телепортвам, че дай трикава. Телепортвам се? Да! Това на мен е по-лазно. Ми убих един ендермен и той ми даде... Там, което дади. Гуци. Аха. Мръсник. Яш. Не! И аз какво си да вънка хвилям бомбата и си да... Той умря! Не! Помогнете! И така. Ако искате да оживее, изпратете SMS с текст помощ на 0898-56-43-2-1-8-5. С този текст ще го спасите да ни умира. Ще умра. Или с текст пистолет CS, там нещо си, някакъв текст изпратете. Да мой да... Оживей. Не! А, умира, мае! Аз на 4 кръв тук... Не! Оле, си... Мрица! На 4 кръв! 4 кръв! О май гъд!
Добре. Аз ще паузирам клипът. И започнахме. Беше автото. Сега ще го отпреждам, реш. О, как се чува мишката. Даш да това лапто. Не! Не! Да! Не! Не! Моля ви се, оставете ме да живея, ле! Айде, дами и господа, телефона до мене ни звъни. Изпратете SMS. Чакам SMS-а. Чакам, ле! Еми... Живко, SMS ни изпращат. Мач, шамбур. Покажи се! Що не се криш, бе? Не знам. Толком се захтематичен пистолет. Мръсник. Ако чува ти глас, това е... Брат ми. Без най-много хъпо. Покажи се, не се крий. Ах, скъпо. И така не игра с Хако, доста време не съм играл CS, само Minecraft. Тук не знам, обаче още много мога да игра. Нямах броня. Пак аз имах пистолет, подобен на хранка. Не. Пих си някаква шибана бомбашка. А! 152 кръв. Как легнал там? Абе, момче, има туалетни за тази работа. Добре, добре. Е, опима. И мръсник, ти с кое си? А, аз му играя такова. Стигава, той ми играй, с кого ми играй. Ах, твоята кожа. И да забеляза, че до сега ти играх с темка. Не, още съм с дигълът. О, маги, излязах само със 7 крушума, не знам как те убих. Сапка по-шести. 5 кръв. Защо идваш, бе? Защо? О. Няма какво да прати, пак ще му обидиш. Абе, пето броили са за пистолет. Ми не знам, май не. Къде си? Ай, там де кукнал. Ех, де кукнал. Маха и тая градът. Е, ви... А, помислих, че си двама нещо. Моя човек от газовите бомби взима да поудява. Пака! Пака! Вие явно не искате да спасите това момче от смърт. Мръсник, али стига, бе? Ай, ти играй с една пучка. Ще чакали, нали, шакам. Добре.
А, хубаво ли? Хубаво ли? Аз я изхвърлям, само да ти докажа, че с това няма да си вземеш, аз за това игра с Дигъл. Иначе ако почна и аз няма да си вземеш. Що? Що? Не? Що сидиш там? Ариве, стига, само с 7 куршума излизам. Какво става тука? Става държава. Ти не спазваш правилата. Ще те накажа в съда. Добре, нещо ми лагва вече. Лагва. Се забравям да стрелям като вида. Опа. Аз съм си само с дигалата. Моли я съм, що обиям за завето. Аз викам да приключвам и ела до мене. Ела до мене. Ай, с ножка съм, не ме убивай. Сега за финал. Ето, с ножка съм. Мир, мир. Ела тука, ела. И така, дами и господа, това беше от мен и от моя фен Живко. Ако клипът ви е харесал, можете да се абонирате, да дадете положителен вод, да кажете на приятели и чао!